Това е да бъдеш вице-шампион. Между голямата крачка да се изкачиш над мнозинството и онази последна, ненаправена стъпка да бъдеш шампион. 1980 година. Москва. Момчето от малкото граче Шивачево, Михо Дуков, вдига големия медал на Олимпийските игри в Москва. Имам 14 и 15 медала от световни, европейски и олимпийски игри. Световен шампион за младежи, европейски шампион за младежи, вице-световен шампион за мъже, световен университетски шампион, вице-олимпийски шампион, макар че на Олимпийските игри в Москва златния медал ми беше взет от гърдите. Много съжалявам, че бях ощетен, но това го има в спорта. Ще спомена професор Райко Петров за Олимпиадата в Москва. И той като влиза в залата вечерта, наблюдава тренировките на 4-5 дни, тогава ни се поставяше въпроса. Първи, втори. Няма първи, трети. Тото, ако пишеш трети, ти ще станеш пети. Така ни казваше професор Райко Петров. Като събират треньорите, треньорите почнали да хвалят. Той е добре, он е добре. Обаче професорът ги изчаква, накрая казва, слушайте, какво ще ви кажа. В тая зала, която присъствам четвърти ден, само един човек виждам, който знае за какво е дошел. Те го питат, кой е? Това е Михо Дуков. Всеки ден Михо Дуков преглежда репортажи от постиженията си. Опитва да свири часовника с днешните спортисти, но по думите му, времето е променило ценностите. Те нямат цели. Парите могат ли да бъдат цел? Аз не мисля така. Мога да кажа даже олимпийски шампиони на времето какво са получавали. Какво? Еми, например, първият олимпийски шампион Никола Станчев, 56-та година в Мелбърн, като става олимпийски шампион, неговата награда е бил един мотор. След края на кариерата си като спортист, Дуков става треньор по борба в Сливен, после Швейцария, а от близо 20 години е старши треньор на отбора на Литекс. С него имат завоювани близо 55 медала от европейски и световни първенства. Въпреки успеха и славата, Дуков се завръща в малкия роден град Шивачево, откъдето стартира и кариерата му. В историята си тази сграда е била киносалон. През годините се е превръщала в магазин, в социален патронаж, до ден днешен, когато тя става голяма зала с големи амбиции в малкия град. Сградата е закупена от частно лице. Кънчо Илиев дарява мястото и остатъка от сградата безвъзмезно. Мотивацията на времето, аз също съм бил спортист, нали? И не съм имал възможността да имам такива удобства, където ги правим сега за децата. Дано да бъдат... Тази зала за нас, за Шивачево, е една придобивка, тъй като години наред не им мечтаем за такова нещо. Защото бързи имаме в миналото, обаче нямахме зали. Сега вече започваме втория етап, действително, на нашата спортна слава на Шивачево. Успехите, нали, те трябва малко да позакъснеят, защото сега започваме от начало. И вярвам, че за бъдеще ще се говори пак за Шивачево. Ето, при наличието на балкански, на европейски шампиони, световни шампиони, републикански много, нямаше място за още 10 човека. За Шивачево това е стара традиция, борбата. И ви, като погледнете само таблата на стената, ще видите, че трябва да продължи тази традиция и смятам, че за това беше крайно необходимо. И нашия съграждан Мишо Дуков наистина дойде при нас да му кажем съдействие, направим каквото можахме и виждате, че най-после се получи. Остава сега децата вече да убедим и да почнат да тренират и да имаме шампиони. Казах ви за президента Кънчо Илиев, който го избрахме, едно младо момче, перспективно момче, интелигентно момче. В голямата борба, говорим за голямата борба, в голямата борба не могат да пробиват елементарни хора. Той е човека, който ще бъде президент на клуба избран, същевременно ще изпълнява и още по-трудна роля. Един млад треньор, който ще започва в момента треньорската си кариера с един негов колега също, не говорим за помощник, стар треньор, който има опит голям, Стойчо Илиев. Възпитаник за? Да, и негов възпитаник. Така, искам да кажа само две думи за това момче. Коста Алдемиров, който единствено от Шивачево дойде в залата, когато бях сам и в много трудно положение ми каза, бате Мишо, искам да ти помогна. Той, знаете ли какво беше за мен? Много. Дойде тук, той си има собствен занаят,
тук бойлери, разни други техники оправи всичко. Искам да му благодаря. А пък той е моя брат, Алексей Дуков се казва, той пък ми даваше кураж. Защото имаше един момент, казвам ви честно, бях готов да се отказвам. Бях се отчаял. Обаче той ми вика, няма да се плашиш. Ти си минал през такива трудности, ще прекараш и тая и зато и завършихме комплекс. Това е мой приятел Иван Казаков, който в детските години сме тренирали заедно. Смятам, че е един от хората, които така му е драго, че стана това спортно съоръжение за деца. Изграждането на залата шампионът Дуков посвещава на 60-та си годишнина и я подарява на децата в Шивачево. Това беше моя мечта, защото тук е било люлка на борбата преди демокрацията и тренирахме в едно малко салонче, не е зала. 5-5 и пак бяхме щастливи деца. Тренирахме, имаме над 16 републикански шампиона. Първият човек, с който споделих, че ще правя това съоръжение, се казва господин Гриша Ганчев. От 24 години той дарява лично свои средства на борбата, двата стила борба, на бокс, на гребане, на моторни състезания, на футбол. Отдели средства и за тая зала, за закупуването на тепих и други неща. Господин Цено Ценов, искам да му благодаря пред целия български народ, че той беше човека, който ми подаде ръка и каза, Мишо, залата ще я направиш. Също човека, който ми помогна изключително финансово. И ми каза, пак ще ти помагам. Защото му изпратих снимката на залата и той се зарада и вика, аз не се съмнявах, че ще го направиш. Ще бъде поканен на 26 октомври. При открива дело. Да. Господин Цено Ценов, той е президент на Европейската федерация по борба, СЕЛ. Искам също много да му благодаря. Така, Христо Сосеров, който е от Шивачево, който е началник на рудник Твърдица, също финансово помогна. На областния кмет Атанас Атанасов, общинския кмет Атанас Атанасов, който също финансово помогна. Кмета Петко Петков също ни помогна. И да ни изтърва някой друг. Те със сигурност са много, но за съжаление... Ясен Янков, той пък е мой приятел. Докато му казах, бати Мишо, тия пари от мен за клуба, който ще основават. Държавата няма никаква намеса въобще в това, което ние сме направили. Нали? Може да е минимално, но... Той дори и терена частен. Да. Ми очаквахме да ни се помогне, чакахме една година, никой от никъде, и аз разбрах, че така няма да стане. Да се изкачиш над мнозинството и онази последна, ненаправена стъпка, да бъдеш шампион. Сега съм не на 60, сега съм на 45. Сега съм литнал от радост, защото съм направил това красиво нещо. В голямата борба не мога да пробиват елементарни хора. Дано да сме живи и здрави, един ден пак да се чуе в света обаче. От град Шивачево има световен и олимпийски шампион. Световни шампиони по ММА и борби, шампиони по бокс, акробатика и други приятели на Михо Дуков ще открият официално залата на 26 октомври. Този ден ще се превърне в голям спортен празник за малкия град Шивачево край Сливен.